Здравейте, приятели! Много ми е приятно да ви посрещна отново в канала на PC Build. Аз съм Гроздан и днес ще си поговорим малко за видеокарти и производителност. Но това няма да е типичното ревю, което очаквате. Беше замислено като такова, за да видим как във времето е остаряла една прекрасна карта, която след малко ще ви представя. Но в крайна сметка, вследствие на съвсем скорошни новини, видеото прерасна в нещо съвсем различно, с което искам да ви запозная и ще съм много благодарен, ако успеете да издържите до края на видеото, за да чуете нашата гледна точка и за какво точно ние си говорим. В главната роля е 7900 XTX в изпълнение на ASRock Phantom Gaming, една страхотна видеокарта, която можете да видите тук. Защо избрахме точно нея? Защото е по-достъпната. И точно за това ще си говорим в това видео. За пари, за пазар, за нови карти, за едни карти, които вече не се продават и ги спряха от производство, защо ги спряха от производство и най-вече звездата на шоуто ще си поговорим за 7900 XTX, който е един страхотен продукт според мен и ще ви обясня защо. Хардуера, с който разполагаме тук, 7800 X3D, естествено, ще тестваме игри, Arctic Liquid Freezer 360, ARGB изпълнение, дъно HIX 870 Taichi Lite и 7900 XTX ASRock Phantom Gaming. Игрите, които сме избрали да тестваме са Cyberpunk 2077, Baldur's Gate 3, Shadow of the Tomb Raider, Metro Exodus, само RTX в Metro Exodus, God of War и Starfield. Не знам дали забелязвате, но умишлено първо имах идеята да тествам по-балансирано с половината игри, които предпочитат AMD, другата половина игри, които предпочитат Nvidia, но в крайна сметка реших, че е по-добре да има само една игра, която харесва AMD и всички останали да са такива, които вървят осезаемо по-добре на Nvidia. И ще ви обясня защо малко по-късно във видеото, макар че правим ревю на тази карта. Точно това е ключа тук за ревюто. Няма да ви занимавам с графики. Валентин ще ви ги покаже по някое време във видеото графиките, който иска може да ги разгледа на пауза. Направили сме тестовете на 2K и на 4K. Знаете, че такива тестове може да видите навсякъде. Ние ги правим сравнително по-реалистично и затова ще наблегна на 2K производителността. Ясно е, 4090 е абсолютният цар на 4K, единствената карта, която може на 4K. Обективно, но има един аутлайер тук, който ще ви покажа. 7900 XTX срещу 4080 и 4090. 4090 е сложена само като регулатор. Да видим дали всичко е наред с тестовете, защото знаем каква производителност трябва да има, сравняваме общо взето другите карти, знаем какво трябва да е процентното съотношение. Тя ни държи така да е всичко обективно, колкото може. Cyberpunk 2077, чист растер, 5% в полза на 4080. Baldur's Gate 3, 8,5% в полза на 4080. Това е само 2K. God of War, 8,5% в полза на 4080. Shadow of the Tomb Raider, 6,6% в полза на 4080. 4K. Cyberpunk, 0%. Равни. Baldur's Gate 3, 0,6%. На практика равни, това е в рамките на грешката, макар че успях да го повторя многократно. И има ги. Тия 0,6% ги има, за които са много важни. God of War, 4% в 4K. Тук е малко по-добре. Shadow of the Tomb Raider в 4K не съм го смятал, защото там са абсолютно почти равни. Горе-долу е същата работа. Сега, когато си заговорим обаче за RTX, тук има един много интересен аутлайер, Metro Exodus, малко ще покаже графиките. Metro Exodus обективно, average FPS-а на 4080 е по-висок. Обаче ако видим raw data-та, която в момента трябва да видите на екрана, raw data-та, разбивката, забележете колко по-стегната е графиката на AMD-то. Въпреки че average FPS е по-нисък отколкото на 4080-ката. Както това беше ревю и в един момент спря да бъде ревю и става въпрос за вас, най-вече за вас, потребителите. Кога спря да бъде ревю? Когато разбрахме, че 4090 са спрени от производство, няма ги абсолютно никъде на пазара и няма и да ги има повече. 4080 Super и 4080 също ги няма.
Което е лошо. И ще ви обясня защо е лошо. Виждаме, слуховете почнаха да се въртят за 50-90 и 50-80. И ясно изразено е, че AMD обявиха, че няма да се състезават в хай-енд сегмента. Това какво означава? Че заради тези 8,5, 0,6, 4,1, 8,5 и тем подобни проценти, Nvidia могат да правят каквото си пожелаят с цената. Абсолютно каквото си пожелаят могат да правят с цената на новите видеокарти. И повярвайте ми, това въобще не е добре нито за нас, нито за вас. Нали? Идеалният вариант би бил да има ефтини карти, всеки да се сменя всяка година машината, да си апгрейдва, да му е готино, а не, както е моята прогноза, 50-90 да лончне на 5000 плюс лева в България. Това е абсолютна спекулация, нямам представа на колко ще е, обаче както вървят нещата, натам, така ще бъде. Що? Кой ще ги конкурира? Кой ще им направи някаква конкуренция, че да трябва да свалят цената, нещо да се напънат? Не. И тук, за съжаление, проблема е глобален и проблема основно може би е в нас, защото не сме ви го маркетирали по този начин и не сме ви обяснили каква е разликата. Крайният потребител в крайна сметка го интересува колко FPS имам накрая и какви фичъри имам. Обаче дайте малко да сметнем тук в процентно отношение. Нали? Груба сметка, нека да го кажем, 10% е по-бърза 4080 от 7900 XTX. 10%. Грубо. Макар че това са игрите, които предпочитат Nvidia. Много е важно да го отбележим. Нали? С 10% е по-бърза. С 10% е по-бърза. Има DLSS, който има FSR 3, който конкурира DLSS. Сега вече обявиха и FSR 4, но нали, обективно DLSS е по-добрата технология. Нали? Няма какво тук да го заобикаляме. И някой ще каже, добре, за какво тогава ми го маркетираш това AMD? За какво ни го предлагаш въобще, тук ни го показваш? Какво ни занимаваш с глупости? Дайте да видим колко по-скъпа е 4080-ката от 7900 XTX. Умишлено сме избрали тази карта ASRock в изпълнение на Phantom Gaming, поради простата причина, че това е най-добрата ви карта Price, Performance, охлаждане, Overall Build Quality. Картата е много сериозна. Нещо еквивалентно е с около 12 до 15% по-скъпо. Сега, тук идва големия въпрос. Заслужава ли си да ги дадете тези пари? Като това е към момента. Колкото повече почват да изчезват 40-та серия от пазара, защото те започват да изчезват. Нали? 4080 няма как да си купите, 4080 супер има само. 4090 няма. Ще забележите, че навсякъде е изчезнала и ще продължи да бъде изчезнала. Та тук въпросът ми е, струват ли си тези 12-15% по-висока цена, струват ли си за фичерите? Някой ще каже да, друг ще каже не. Обаче, идва тук много важното нещо. Нека да погледнем Starfield, една от игрите, които тествахме. Тя е AMD предпочитано заглавие. Те са няколко такива заглавия. Нали, Starfield, Valhalla, Space Marine на 4K харесва повече AMD, което е странно, защото на 2K харесва повече Nvidia. Call of Duty също харесва повече AMD обективно. Общо взето има игри, които ги харесват повече. Тогава, то 7900 XTX, както е с около 12-15% по-ефтин от 4080 Super, изравнява растер производителността на 4090. Когато е оптимизирано за AMD. И тук някой ще ми каже, мен какво ме интересува, повечето игри са оптимизирани за Nvidia. Да, абсолютно вярно. Няма две мнения по въпроса. Просто защото AMD нямат пазарен дял. И тук идва момента, в който исках да ви поговоря за това, защо AMD няма пазарен дял. Все още продължаваме да чуваме някакви митове и легенди от RX 580 ерата за проблемни драйвери и така нататък. Имайте предвид, AMD са направили невероятни стъпки в софтуерно отношение и драйверите им съвсем не са това, което бяха. Аз лично използвам AMD, нямам никакви проблеми с драйверите. Тук минават множество компютри през мен. Проблемите с драйверите са горе-долу на кантар.
Има проблеми с Nvidia там с едни черни екрани, които не са разрешени от 2011 година. Нали? Само искам да ви кажа, отворете им форумите и ще ги видите. Един и същ проблем на точно определен, на някакъв много случайен принцип се случва и никой няма да се направи труда да го направи това с драйверите и просто ако сте вие, изтеглили сте късата клечка, съжалявам, това е положението. Няма безгрешни компании, нито Nvidia, нито AMD, но общо взето драйверите им качеството е много на кантар. Аз нямам какво да се оплача от драйверите на AMD. Следващото нещо, за което ще говорим, фичерите. Назад са факт, RTX-а назад са факт. Обаче, дали наистина са назад или просто някой не е оптимизирал за тях? Пак искам да се върна на графиката за Metro Exodus на 2K RTX. Това е с RTX. Да, average FPS е по-висок на Nvidia-та. Обаче, забележете колко е стегната графиката на AMD. Колко по-малко ходи нагоре-надолу. Нали? И тук идва момента, в който ние си правим едни ревюта тук на едни продукти, на едни карти и си говорим за някаква производителност и краен FPS, като не включваме какво се случва в този пайплайн. Много пъти съм го говорил, който следи Дискорда го знае, няма да ви занимавам с глупости, но истината е, че без да има пазарен дял AMD, никой няма да оптимизира за техните продукти. И някой ще каже, да, конзолите са оптимизирани за AMD. Не е вярно. Това са конзолни портове. Там се оптимизира по коренно различен начин. Не е същото. God of War е пример за това. Работи на конзолата на AMD хардуер, но за конзолата си е оптимизиран за конзолата. Няма нищо общо с PC-то. И сега, преди някой да е натиснал хикса и да му е дошло до тук от моите приказки, мисълта ми е следната. Следващото поколение ни чака едно много странно поколение, което дано да не съм прав, обаче на Nvidia картите цената им ще удари тавана. Просто защото Nvidia ще се правят каквото си искат. Искрено се надявам AMD да са направили някакъв bait and switch, да изкарат high-end видеокарта и тя да е конкурентна и да нямаме такива брутални цени, но в крайна сметка, ако не го направят, това е положението. Nvidia е монополист и може да прави каквото си иска. И може да прави каквото си иска заради вашите портфейли. Да, вие гласувате с портфейла си и Nvidia, докато продължаваме да даваме такива пари за такива видеокарти, Nvidia ще продължи да прави каквото си иска. Общо взето това от ревю на AMD картата стана на защо AMD-то е по-слабо. Спокойно можех да избера всичките заглавия, които са благоприятни за AMD и да го покажа в една много красива светлина, която няма да е обективна. Ще е обективна за една малка част от гейминга. Ако говорим за голямата част от гейминга, в някои игри AMD-то е по-силно, в други игри Nvidia-та е по-силна в момента. Какво ще стане със следващото поколение, никой не знае. Много добре знаете нашето мнение. Ние не робуваме на марки, не робуваме на модели, от модел до модел, от поколение до поколение. Това е най-важното. Не ме интересува кой е, ако ще и Seiko да изкарат видеокарта, ако е качествена, ще я вземем. В момента това, хладен модел, перфектно охлаждане, ниски температури, няма кой онлайн брутален, който да ви надува главата. ASRock са направили невероятни стъпки, като един от най-големите партньори на AMD специално за видеокарти. Така че спокойно можете да заложите на нея при положение, че е най-евтиния модел в сравнение с конкуренцията. Така, за Nvidia няма какво да кажа, там е ясно всичко. Цената е много висока. Заслужава ли да е толкова висока? Можете да решите само единствено вие. Защото вие гласувате с портфейла си, знаем за какво става въпрос. Да. Спокойно можете да заложите на тази страхотна картичка и понеже е разопакована, най-вероятно това ще е моята нова карта, защото ми е време за апгрейд и както казах, на Nvidia няма да дам една стотинка повече. И преди да приключим, искам да ви попитам, кажете ни в коментарите, защото искрено ми е любопитно да чуя вашето мнение. Бихте ли си взели AMD? Прави ли сме ние да мислим по този начин, защото в крайна сметка това е нашето мнение, нали? Не е някакъв закон на Вселената, който трябва да бъде спазен. Интересно ни е да разберем и чужди мнения. Защо бихте избрали Nvidia, с изключение на драйверите, защото не ми се слуша за драйвер, искам обективни причини. Кое заглавие ви изисква Nvidia-та, че да е по-добре? И обобщено, по-добра ли е Nvidia-та от тая карта? И
една AAA игра, по-важно ли е да върви с 150 FPS, вместо да върви с 136 FPS? Чисто хипотетично. Нали, произволни цифри. Или ви е по-важно да спестите 5-600 лева, примерно. Много ми е интересно да го разбера вашето мнение за тези фичъри. Ако видеото ви е харесало, ударете един палец. Ако не ви е харесало, пак можете да ударите един палец. Последвайте ни в социалните мрежи, заповядайте и в Discord канала ни, където обсъждаме най-различни въпроси като този. Стават много готини дискусии. Аз бях Гроздан от PC Build. До скоро!